ако искаш да изградиш силни и мускулисти крака само за 10 минути вкъщи без никакво оборудване, то това видео е за теб. Днес ще ти покажа точната тренировка за крака, чрез която през последните 11 години съм помогнал на десетки супер заети хора да влязат в страхотна форма и здраве. По бърз, лесен и приятен начин, без нуждата от фитнес или каквото и да е оборудване. А в края на видеото ще ти дам цялостна програма, с която да напредваш още по-бързо и лесно. Започваме с упражнение номер 1, което ще развие твоето предно бедро, без никакви тежести. И това е клек с отскок. Специфичното при това упражнение е, че първо не използваме никакви тежести, защото използваме гравитацията и нашата инерция. Тоест, ние когато подскочим и паднем отново долу, ние напрягаме своето предно бедро, все едно клякаме с щанга на гърба си. В същото време, изключително важно е да клякаш максимално дълбоко, защото това е доказано от проучванията, че води до повече мускулен растеж. Просто защото разтягаш своето предно бедро повече в сравнение с 90 градусовият клек. И друго изключително важно е всяко едно повторение да отскачаш възможно най-много с максимално усилие. По този начин ще активираш предното бедро още по-добре. Разбира се, това упражнение можеш да го правиш вкъщи, ако мразиш съседите си, или може като мен да го правиш навън на въздух. Дори да ти изглежда смешно, повярвай ми. Пробвай го веднъж и ще видиш, че ти такава мускулна треска не си имал от години. Стане още по-ефективно. Много е важно да правиш поне 5-6 серии, ако си по-напреднал, дори и 7-8, а ако наистина си много напредал, може и до 10. Но не ти го препоръчвам, особено първите 1-2 пъти. Като повторения бих ти казал, прави първата си серия до отказ. Колкото можеш повече. Но гледай всяка седмица да следиш повторенията си и да ги увеличаваш с по едно, за да можеш да прилагаш прогресивно претоварване, което ще доведе до още повече резултати. И ето го разковничето. Ако наистина си супер заед и искаш тази тренировка да е възможно най-кратка, почивай само 10-15 секунди между всяка серия. Тоест, правиш максимален брой повторения на първата серия, почиваш само 10-15 секунди и веднага започваш втората серия. Ще е много трудно, ще си много задъхан, но ще имаш страхотни резултати за в пъти по-малко време, отколкото повечето хора в фитнес залата. След това правиш максимален брой повторения отново. Този път те ще са много по-малко от първата серия, не се притеснявай, това е нормално. И продължавай да правиш така. 10-15 секунди почивка, серия. Докато не направиш всичките си серии за деня. А между другото, ако искаш да гориш мъзнини и да покачаш мускулна маса, едновременно съм ти приготвил безплатни вкусни фитнес рецепти. Може да ги получиш веднага от линка в коментарите под това видео. Добре, сега е време за упражнение номер 2 и то е за всички хора с малки пръстци. Много добре познавам болката ви, защото до не много отдавна и аз бях в тази група. Но след години тренировки успях да си взема сертификата за големи мускулисти пръстци. Или поне за мускулисти пръстци, ама чак пак големи не, ама къде? Ако искаш да развиеш своите пръстци без никаква екипировка, без фитнес, в комфорта на дома си или навън на въздух, просто трябва повдигната повърхност, на която можеш да сложиш единия си крак, да го разтегнеш максимално, което доказвам, че води до повече мускулен растеж, ако просто правиш половинки, да стегнеш прасета си и да се вдигнеш възможно най-много. След това гледай да се спуснеш малко по-бавно, отколкото си се вдигнал и да задържиш поне една секунда в най-разтегнатата част. Тук бих ти препоръчал да правиш абсолютно също като миналото упражнение, т.е. първата серия да е до отказ, да почиваш само 10-15 секунди и така отново да си довършиш всичките серии. И ако наистина си страшно зает и нямаш време, бих ти препоръчал вместо да почиваш 10-15 секунди между сериите, да стоиш в най-разтегнатата част на упражнението. Това ще измори прасета си още по-бързо и ще ти трябва много по-малко повторения за нататък. Естествено, знам, че си умен и забеляза, че няма упражнение за задно бедро. Но истината е, че първото упражнение ще развие предното ти бедро и глутеусите ти, а второто упражнение ще развие прасета си. И задното бедро далеч не е толкова важно. Затова аз просто бих се разтегнал за няколко минути след тренировката или просто бих тичал веднъж седмично. Това ще е напълно достатъчно, ако нямаш никаква екипировка или си тренираш вкъщи. Добре, в началото на това видео ти обещах цялостна програма и ще се спазя думата. Ще ти дам програма не само за вкъщи, но и за фитнес залата. Преди се продаваха за по 200 лева, но сега ти ги давам напълно безплатно и двете
в линка в коментарите под това видео. И тя не е само за крака, а е за цялото ти тяло. Добре, всичко това е страхотно, но истината е, че колкото и да тренираш, ако имаш прекалено много мазнини, ще изглеждаш сякаш изобщо не тренираш. Затова ако искаш да изгориш 5 до 8 кг мазнини само за 30 дни, без гадни диети, броене на калории или часове в тренировки, гледай това видео сега.